Kaj drži. I tu pravo, evo tamo. Pravo, je tako. Je tako malo. Stavi ga, stavi. Ако имаш още една дака. Мини, Макси! Да ми го ядеш курус. Чекай да им пас откъде. И дай пусти го полека нас. Не бе, Право бе, напред. Джипо! Абе си изпаđi право преко папра. На пасо. Evo ti jednu džipu. Джоко, оди кажи си право преко папра ти на пасот. Томбе, машина брат. Гледай така изпад. Трактор не е излел това. Нем шанс. Влад покажи, но сите го не фиксирал. Не, ящо како му играат. И сега брато беше папе. Беше што беше. Дай ја ти Иванче да штопираме нам ако не качаме. Тук не се обичуваме, стане цяло. Беше шала и половина.